да през ръцете. Аз Стива Петков. От малък ъгъл стреля Стива Петков за 1-0. Ето за това говорим. Ето за това ви казах колко е важен Стива Петков за Монтана. 58 минута на матча. Стивън Петков за пореден път се превръща в жоп. О, колко души се разминаха тук! Това е изравнително попадение! Току появили се на терена, Стивън Петков възстановява равенството. Жопинът на Николай Киров удри още веднъж. На пътя му намери начин да центрира Стивън Петков! 1-0! 1-0 за Ботев в 15-та минута. Стивън Петков успява да се разпише и да продължи чутовото поле на Делев към Стивън Петков! 2-0! 2-0 за Ботев и още един гол на Стивън Петков. Огромна Вълков. Ето го изпълнението на Петков. 4-0. 4-0 и хетрик за Стивън Петков в първия му мач като титуляр за Ботев Пловдив. Успее да намери Стивън Петков, стане много опасно. Изстрел на Стивън Петков. 3-0. Попадение изработено изцяло от Джоао Пауло. Фантастичен гол. Мари. Центриране на Мари. Стивън Петков 4-2 за Ботев. Попадение изцяло изработено от Лазар Марин. Отново обаче направил от място в точния момент Стивън Петков. Секунди сте.
Petkov vai marcar e marca. Marca mesmo a equipa do Feirense. Era disto que estávamos a falar, da necessidade da equipa do Feirense marcar um golo. Pode ir para o golo do Feirense, remate isto. E o golo do Feirense. Steven Petkov a fazer o golo, mas um enorme mérito. Cruzamento tirado, a bola sofre um desvio, remate e golo. Marca o Feirense. Golo de Petkov, o melhor marcador da equipa, faz o 2-1, minuto 60. Primeira, Petkov remate e é um golaço! É um golo fantástico! Uma grande jogada de contra-ataque por parte do outro. Na marcação, Petkov vai para dentro. Marca o Feirense, marca Steven Petkov pela 13ª vez da temporada. Contra-ofensiva, bola cá do meio da rua, Petkov atira para o gol. De Petkov, Steven Petkov, que golaço! É um... A aceleração de Metzer vai ser o pé, Steven Petkov para o golo do empate aos 145 minutos, contabilizando também aqui o tempo de... Música.